да те закарам в рая. Аз трябва да отида в най-хубавата земя. Господи, искате ли някой да ви прибия точно сега, на този клип и точно днес и тази минута? Не искам, защото искам да се махнете вие репортери. Аре, махайте се. Искам да ви ще извикам полицията. Микрофона трябва да кажеш без коментар. Глупа. Вие на коя планета се намирате? На Марс или на Юпитер или на Земя? Аз съм на Марс и спрете до тук. Какво? Правилно кажете, вие живеете ли на Марс? Не живея на Марс, а живея под Марс. А вие извънземно ли сте? На негова луна живее. Аз съм... На Йона. Не съм била аз. Аз съм майор Слава. Аз съм майор Слава и живея при Декстър. Така, искам да ви изиграете на курсе един ключек. Ай, Върти до пето. Айде. Я ми спре някоя чалга. Я пак гънгъмца. Той знае чалга. Айде да видим сега танцуването. Айде. Тихо, тихо. Това аз ли съм? Не, гледай. Бум. Така, добре. Днес минахме с Божидар. Сега ще минем с Лили. Точно за това. Айде, скъпа моя, айде. Ще видим колко ще хубава. Здравейте. Тя е пони. Това е една наша приятелка. Кастърви. Тя преди правеше глупости. Лили, си ни научи ли да пъркаме? Си ни научи ли, моля? Тя пъркаше, че ни дойде да се разболее. Айде, пъркита ми повече да живее. Дай, Хайде. малко пъркай. Искам да гледам как се бият. Остави телефона си и пъркай. Да пъркаш. Не мога сега. Без коментар. Добре. Пъркам. Чали. Янцополите. Гледай. И сега да видим боя. Няма значение. Боят е 3. Чакай. 2. 1. Бой. Бой. Трета. Бой. Ау. Оу. Кой се разболял? Happy New Year dance to Добре, да се бием. Без крака. Бип-бип. Лели, сега как ще стане? Happy dance, Ангел! Listen! Махте се, репортери! Махте се от тук! Махте се, лишантига!